нашата земя. Уважаеми другарки и другари, госпожи и господа, приятели и съмишленици, искам да благодаря на всички вас, които днес сте тук, на членовете на Софийската градска партийна организация на Българската социалистическа партия, на всички наши симпатизанти, на коалиционните ни партньори от БСП Лява България, на представителите на патриотичните организации, на запасното войнство, на творческите съюзи, на този интелектуален елит на София, който е с нас и ни подкрепя. И с вас, уважаеми кандидати. И на членовете на инициативния комитет. От който тази бойка няма как да тръгне на пара. Уважаеми другарки и другари, скъпи приятели, генерал Румен Радев и Иляна Йотова са кандидатите за президент и вице-президент на онази част от българското общество, която неистово иска смяна на модела на управление на нашата държава. Която очаква смяна на този пагубен за България модел Борисов, която очаква смяна на статуквото. Това включва реално разделение на властите и създаване на условия президентската институция да изпълнява функциите си съгласно правомощията, регламентирани в Конституцията на Република България. Нашият кандидат за президент, генерал Румен Радев, е с доказан висок професионализъм, управленски умения, лидерски качества, отговорност и това, което очакваме и го нямаме в момента от сегашния президент. Доказан патриот. Илияна Йотова е наш дългогодишен другар. Със значителен стаж в законодателната власт, както в националния, така и в Европейския парламент. Нека и да аплодираме и нея. Този тандем със сигурност съчетава и опит, и качества, които са необходими за ефективното функциониране на президентската институция. Уважаеми другарки и другари, след 8 май най-после започна нещо, което дълго време чакахме и което се случи с нашият председател на Националния съвет, който е тук сред нас, Корнелия Нинова, да започнем връщане на колегите в хората. Да започнем да разширяваме електоралната си подкрепа и да вървим напред. Това със сигурност го доказват и жълтите атаки, и жалките опити за компромати, които не ни изненадват и се ципят ден след ден по нашите представители и в парламента, и в местната власт, и в националното ръководство, а и съпътстват кандидат-президентската двойка от нейното публично обявяване. Но така е на война. Отделни групи от обществото, независимо от пристрастията си обаче, дали са леви, центристи или десни, виждат, че пробивът на статуквото може да бъде следният. Нови, почтени лица, които да допринесат за това президентската институция да върне репутацията си на държавата в международен план.
знаем, повечето наши опоненти или конкуренти, няма значение как ще ги наречем, са бивши министри на Бойко Борисов. А такива, които претендират за водещо място и патриотизъм, пък са негови настоящи поддръжници и верни партньори. Затова, скъпи приятели, не бива да допускаме хората да се примирят с маневрите на Борисов, които имат само една цел – да хвърлят прах в очите ни и да имитират държавническо поведение. Когато опонентите ни знаят, че не могат да ни победят честно, те използват измами и подлост. За съжаление, последните избори бяха съпроводени от хаос и машинации, организирани от герберската администрация с помощта на удобното им законодателство. Ето защо една от най-важните ни задачи на нас от Българската социалистическа партия е да опазим честността и законното провеждане на избори. Аз съм убеден, че всички вие, една голяма част от вас ще бъдете и в изборните бюра и няма да допуснете да ни измамят и този път. Особено ми е приятно да обявя, че и днес сред нас е кандидатът на БСП Лява България за кмет на район Младост, бригаден генерал от запаса Стефан Стефанов. Генерале, нека си пожелаем през ноември да се поздравим освен с победа на президентските избори и с победа за кмет на район Владов. Ние вярваме в теб. Скъпи приятели, над вечерето сме на деня на независимостта. Този празник ни дава повод отново да се замислим за важността на институциите, отстояването на националния ни суверенитет и отговорността за това на държавния глава, който по конституция е главнокомандващ на българската армия. Президентската институция е ангажирана и с въпросите на сигурността. Моделът на президентската институция се нуждае от достойни и отговорни личности, с управленски опит и визионерство, а не от фрагментирани действия, характерни за сегашния президент, които са резултат от небалансирано и политическо безотговорно поведение. Скъпи приятели, на тези избори трябва да победим, да си върнем достоинството, дължим го на България, която обичаме. На добър свърш! Искаме промяна от името на лекари,
които отрекоха така наречена здравна реформа. Те не искат да делят българите на такива, които ще лекуват и такива, които ще слагат в списъците за чакащи. Не искат да ни взимат отпечатъци. Говорим за промяна. От името на младите и студентите, с които се видях, и които казах, че искат да им бъде гарантиран да учат, да са здрави и да работят в България. От името на онези възраст, които искат промяна, защото не живеят достойно с 200 лева пенсия. От името на земеделските кооперации, с които се видяхме и които искат промяна за техните права срещу големите арендатори, които са заели земеделската територия на страната. Готови ли сме да дадем на народа си, който иска промяна, алтернатива? И къде да му я дадем? Готови сме. И тя е поне в три посоки. Първата. Те продават държавата. Те продават не само имоти, за които знаете напоследък. Отдават на концесии ключови обекти в страната като летища. Те продават не само настоящето, продадоха бъдещето ни, защото бъдещето ще плаща 16 милиарда заем, взети от правителството на Бойко Борисов, с които много лесно се строят магистрали. Ние се борим от името на недоволните българи за връщането на държавата в икономика, за държавно производство. Искаме българска икономика. Искаме защита на родното производство. Знаете ли, че през последните седмици стартира програма, която финансира българските земеделски производители, които да намалят производството на българско мляко. И българското правителство организира и провежда тази политика. Плаща се, за да се унищожава българската икономика. Искаме българско производство, български предприятия, защита на народа. И вашите народни представители сме внесли всички закони, които са необходими да гарантират това. Второто, по което ние търсим алтернатива от името на хората, които ни подкрепят с цялата страна. Те зачерпнаха понятието социална държава в Конституцията. Искаме си обратно социалната държава. Гарантираните права. За достъпност за здравеопазване. За държавна подкрепа и защита на хората с увреждане, на слабите, на младите семейства. Заставаме на тяхна страна. На трето място. Национална сигурност. Всички показни акции на последък са предизборен ход и манипулация. Над 4 пъти поставяме в парламента въпроса за отмяна на санкциите срещу Русия, защото те пречат на българското производство и на българското производство. Четири пъти управляващите отхвърлят това предложение с гласовете си. Нищо, че публично премиера Борисов демонстрира промяна в курса. На практика те правят обратно. Ето, утре ще се взема решение да си платим реактори. Но нашето предложение да се отмени мораториума, т.е. забраната върху строителството на Белене, прие от това правителство, те не искат да отменят. Що за лицемерие това? Ще възстановяваме отношенията с Русия, но няма да се премагат санкциите, няма да се премахне мораториума върху строителството. Това е ситуация на предизборна кампания, но в никакъв случай не е отчитане на националния интерес. Нека видим политиката ни в друга посока. Европа. Ние сме равноправен член на Европейския съюз. Но проявиха ли българските управляващи в момента характера да отстояват националния интерес в Европа? Защо европейските земеделци получиха обезщетение от
санкциите в Русия, а нашите не. Защо българската позиция по отношение на излизането от Великобритания, по отношение на визите с Турция, не беше изразявана никъде публично, не беше обсъждана в парламент? Защото няма такава. Последните дни се закачва като предизборен ход. Изпращането към България на над 100 милиона евро в помощ на решаване на въпроса с мигрантската криза и с бежанците. Питаме, и утре ще го питаме в парламент, за какво Европа дава тези пари на България? Искаме отговор. Вярно ли това, което излезе от Европейската комисия? Че част от тези пари отиват за строителство на нови бежански лагери и центрове. Искаме ли нови бежански лагери и центрове в България? И защо отново не отчетен национални интерес? Без да сме евроскептици, ние сме член на Европейския съюз. И ще бъдем такива, защото бъдещето на България е в Европейския съюз. Но с характер там и с отстояване на национални интереси. И питаме, тези пари от грижа за България ли са? Или най-накрая европейските лидери осъзнаха, че ако не направят това на границата между България и Турция, утре нови мигрантски вълни ще бъдат пред техните прозорци. За кого се грижат? За нас или за собствените си интереси? Ние сме алтернатива на външна политика, която е балансирана, която отчита националния интерес на България, която може еднакво твърдо и на изток, и на запад да каже не, когато е необходимо. Хора, нека да си върнем достоинството. Що за състояние на държавата сме постигнали? От едната страна един човек, депутат, да каже, че ще купува държава. От другата страна да се обявяват за наши началници, които ще слушат. Този народ е горд. Този народ е с вековна история. Не можем да търпим повече това. Нито във вътрешен, нито във външен план. Сега е времето за алтернатива. Сега е времето за промяна. И няма кой друг да я предложи на народа ни, освен нас. Кой? Патриотичният фронт? Граси Каракачан е различен. Той е част от управлението. С гласовете на Патриотичния фронт се приеха най-важните решения в правителството на Бойко Борисов. След като са алтернатива да излязат от там, да не подкрепят тази политика и да дойдат на чисто състезание. Но те са и във властта, и са уж алтернатива. Татяна Дончева ще бори статуквото. Къде беше през тези години, когато беше част от статуквото? АБВ, Калфин е утвърдения държавник. Как? Един път министър при Сергей Станишев, друг път вице-премьер при Бойко Борисов, един път евродепутат от БСП, друг път от евролевицата депутат. Това ли е утвърден държавник? Това е противоречив държавник. Алтернативата е БСП и инициативния комитет, които подкрепят нашата кандидат-президент. Всички онези българи, на които им омръзна да живеят по този начин и искат друг живот. Нашата задача е да повярват, че ние можем да им гарантираме това друго. Друго развитие на България и друг живот за тях. Началото на промяна се казва генерал Румен Радев, президент на Република България. Ние даваме на България
единствения различен кандидат. Човек, който никога не е участвал в този тип политики, които се провеждат в годините назад. На кражби, на приватизация, на концесии, на задкулисие. Човек, който през всички тези години е правил само едно. Пазил е небето на България и спокойствието на българското семейство. Този мъж е рискувал живота си за живота на другите българи. Той се е клел в България. Затова той е единствения различен от всички други кандидати. Човек, който така е живял целия си път, няма начин от тук нататък да не бъде отдаден на една кауза. България и народът. Другата част на тази промяна е вице-президент Илияна Йотова. Човек, който в годините винаги отстоявал български каузи в Европа и нашите каузи тук в България. Човек с голям политически опит, с вашата подкрепа, с това, което има като лични качества. Тя е идеалното допълнение към патриота Румен Радев и в двойка са единствената алтернатива на статуквото в България в момента. Скъпи другарки и другари, дами и господа българи, тази двойка ще бъдат президент и вице-президент на България. Ние нямаме съмнение това, но се обръщаме към вас. Чрез вас към стотиците българи, които стоят до вас. Идете им да дадете самочувствие. Кажете на хората да не се страхуват, че е време да вдигнат глава. Време е да проявят характер. Време е да си вземем държавата. Време е да си отвоюваме. И не само заради нас, а за България, която обичаме. Защото имаме ясна и категорична не само оценка,
а и предложение, алтернатива какво да се прави от тук нататък. Днес, скъпи приятели, за съжаление казвам, за съжаление, ключовата дума за българските граждани е сигурност. Сигурност за дома, сигурност за здравето, сигурност за това дали можем да пращаме децата си на училище. Сигурност, когато ги изпращаме на летището ни, защото отива да си търсят късмета на друго място. Сигурност, когато получаваме информация, че за последната година и половина 800 български училища са затворени веднъж за винаги. Къде е у нас България? С над 1300 години история, с читалищата, с училищата, които ни преведоха през вековете и през историята. Ще позволим ли на тези хора да я затрият? Ще позволим ли? Няма да позволим. Няма да позволим, защото имаме своята алтернатива. Ще я чуете след малко от бъдещия президент на страната. Другата сигурност е не по-малко важна. В Европа господин Борисов мълчи. Тук той се заканва, ту на турци, ту на европейци, ту на руснаци. Днес, защото има избори, той казва, че много била грешна европейската политика. Като евродепутат, скъпи приятели, ви казвам, че няма нито едно решение в Европа, на което българският министър-председател да е казал не. Всичко това, което се прави, се е правило и с неговото съгласие. Независимо от това, че ние имахме други позиции, че настоявахме, че давахме съвети, нищо, че сме от БСП, ние виждахме какво става с националния интерес на държавата. Днес това правителство е готово първо и единствено в сега в Европа да каже да на отпадането на визите за турски граждани. Това сигурност ли е, скъпи приятели, за нас? Вижте какво става на 300 км от границата, от София. Тези хора днес в Европа не казват къде е българският национален интерес и скоро България, ако продължаваме им дадем това, ще бъде един голям бежански лагер. Защото тези 160 милиона, за които толкова говори господин Борисов, са защитени в Европа заради това, че има извънредно положение. Той каза ли на българските граждани, че има извънредно положение? И каква е информацията, която той крие от всички нас? Какво да правим вътре ли? На първо място, спешно и веднага, с всички сили и ресурси на държавата, охрана на българската граница. Това е задължително първа стъпка. Оттам нататък, заради сигурността пак на нашите граждани, трябва да се изведат тези центрове, които са пълни с бежанци, не бежанци и икономически мигранти от градовете. Защото кметовете на ГЕРБ не могат да гарантират сигурността на българския граждани. Ние имаме своите предложения. Знаем как става това. Знаем какво ни предлагат нашите европейски партньори. Те са го минали този път и казват, не правете нашите грешки, не създавайте гета. Утре вие ще сте в ситуацията, в която е днешна Франция. Всичко това, нашите управници са глухи, слепи. Не искат да чуят, защото това не е политиката на техните началници, а те слушат само началници. Затова, скъпи приятели, следващия президент и вице-президент трябва да са преди всичко хора смели, лидери, грамотни. В България имаме остър недостатък на грамотни хора, особено в сегашното управление. Видях тези качества в един човек и той е тук пред вас, генерал Радев. Че след този толкова мрачен преход в България думички като смелост, достоинство, чест не са празни думи. Те са все още думи, част от духа на българина. И затова той се ползва с безрезервната ми подкрепа. По нашата конституция президент е основната фигура, но аз ще дам всичко от себе си, с целия опит, с който и вие ме дарихте, за да направим тази институция важна, важна за държавата и за българския интерес.
Сега накрая ще кажа една дума, ще се обърна към вас като партийни членове, по-голямата си част в тази зала. Скъпи другари, преди много години, 20, вие ме посрещнахте в организацията в район Възраждане. Дължа всичко на моите другари от район Възраждане. Това са чести и смели хората за решите на много неща. Даваха ми през цялото това време ценни съвети. Подкрепяха ме. Подкрепяше ме през цялата ми кариера и цялата софийска организация, на която аз тази вечер искам да кажа благодаря за доверието. Така както никога не съм ви предавала, няма и да ви предам за напред. Успешно изглежда! Благодаря на Иляна Йотова. Обикновено в армията, когато главнокомандващият влиза, се командва господа офицери, генерал Радев влиза. Той вече влезе. Ние вярваме, че след 6 ноември ще казваме президентът влиза. Уважаеми другарки и другари, скъпи приятели, имам огромно удоволствие да дам думата на генерал от резерва Румен Радев. Скъпи приятели, уважаеми дами и господа, като гледам колко надежда и ентусиазъм и сила има в тази зала, си казвам само едно. Има смисъл да се бориш за България. Браво! Тази вечер сме тук именно заради България. И за да има тази България, вече не е достатъчно само да я обичаш. Трябва да бъдеш отговорен за настоящето и бъдещето на България. И аз съм изключително признателен и за поканата тази вечер, и за това, че точно вие, тези отговорни за България хора, ме издигнахте за свой кандидат за президент. Това не е само едно огромно признание за цялостния житейски път до момента. Това е огромно задължение. И задължени сме всички ние днес да надигнем своя глас и ясно и категорично да заявим, не приемаме България да бъде най-бедната държава в Европейския съюз и държавата с най-висока смъртност. Това е главният проблем. Не приемаме да продължат да се съсипват нашето образование и нашето здравеопазване. Не приемаме обикновения българин да няма сигурност и спокойствие за труд, за доходи, да отглежда своите деца. Не приемаме, че една огромна част от българите, от българските граждани водят унизителен живот с мизерни пенсии. Не приемаме, че младите не виждат смисъл тук. Търсят алтернатива за образование и работа навън. Не приемаме, че те раждат децата си навън. И тези деца остават там. Не приемаме, че на фона на всичко това се шири битова престъпност, че държавата абдикира от цели райони на България и остави хората там на произвола на съдбата. Не се примиряваме и няма да се примиряме.
че България днес е в криза. Криза на ценностите, криза на управлението. Че България се намира в едно дълбоко социално разслоение, културна деградация и рискува окончателно да изгуби своята идентичност. Има изход. И изходът е ясен и категоричен. Промяна. И решително повидане на статуквото. Как ще кажете, ще стане тая работа? Как като бивш военен работил с тактика, оперативност, изкуство, стратегия, мога да поразсъждавам малко. Но за да има смисъл тази борба, която ще поведем, не е достатъчно да знаем състоянието на държавата в момента. Трябва да знаем причините за това състояние. Трябва да знаем какво искаме да постигнем. И трябва да знаем много важно как да го постигнем. Ето за това сме тук. Заедно да дебатираме, да мислим по тези важни проблеми. И аз като всеки мислещ български гражданин от много време се питам, като вас, защо стигнахме до тук? Какви са причините? Много са. Знаете ги всички. Ще се опитам да обобщя само най-важното. И според мен първата е, че няма реалистичен анализ за реалното състояние на страната. Истината се натиква в ъгъла и всичко се крие зад напудрени отчети. В България има дефицит на истина. Без истина не можем да продължаваме напред. Дефицит на истина в мисленето, в говоренето и в действието. Няма как да излезем най-сетне от този преход, ако не знаем и не разберем цялата истина за преход. Но аз искам да знам и друго. Истината за КТБ. Истината за 16 милиарда външен дълг. Истината за 108 милиона помощ, така наречена за граница. Всъщност, за какво отиват? Кога ще се каже? Крие ли се нещо? Ще ни поставят ли отново пред свършен факт? Истината за корупцията по високите етажи на властта. Истината за пазарлъците с Турция, която ние не знаем. Истината за визи. Много други истини, които не знаем и без които ние няма как да продължим напред. И ние сме тези, които ще настояваме за тези истини. Следваща причина. Няма ясна визия за развитието на държавата. Стратегическото мислене на управляващите се закупва в техния мандат и се приключва до там. Няма воля за разработване, отстояване и налагане на важни държавнически решения. Когато ти не вземеш решение и потакваш, какво става? Решението го взема някой друг. Отвън. Нормално ли е това за една суверенна държава? За мен не е нормално. И много важно, в преследване на макрорамката, управляващите забравиха най-важното. Проблемите, интересите, очакванията на обикновени български граждани. Къде се коренят тези причини? В няколко дълбоки проблеми.
Говорил съм вече не веднъж за разделението на, за липсата на разделение на властите. Много е важно. Когато владееш всички власти, и законодателна, и изпълнителна, имаш влияние в съдебната система, и когато нямаш колектив в лицето на президентството, където президентът е назначен от теб, всичко е свършено. Самодоволство, самоуспокоение, липса на развитие. И не само разделението на властта. Когато се подменят демократичните форми на управление в една държава с лъжи, инсинуации, шантажиране, заплахи и политиката на морбо с обществени поръчки, какво е това управление? Можем ли да се примирим с такова управление? И на къде ни води? Когато към всичко това добавим и една външна политика, която не е базирана на нашия национален интерес, която се прави навън, нищо лошо, ние сме членове на Европейския съюз и НАТО, и нашата политика се прави вътре в тези съюзи, но тя трябва да се прави тук, трябва да бъде базирана на нашите национални интереси и да прокарва тези интереси навън. Защото крайно време е да осъзнаем, че нашата външна политика в Европейския съюз всъщност си е наша вътрешна политика. Защото ние сме членове на този съюз. И тя рефлектира върху нас. И изобщо не е безобидно това, което става с нашата външна политика. Как можем да излезем от тези проблеми и държавата да върви напред? Ще кажете, с президентската институция. Без това вече много се опитаха да им омаловажат, включително и управляващи. Но ако погледнем реално, защо се въпят с зъби и ногти да не загубят президентството? Защото, когато има една независима, необвързана президентска институция, която действа само на базата на интересите на българския народ, тогава може да стане сложно. Тогава може да се налагат ограничения на редица решения, които не работят в полза на народа. Тогава могат да се пресичат схеми. Президентът има право да поставя цели и въпроси. Президентът има право да получава информация. Президентът може да показва много неща на света. Ето за това не искат да губят тази институция. И не само за това. Ние сме длъжни да мислим наистина за президентска институция, която да уплътни всички правомощия по Конституцията и която може да бъде да работи в интерес на българския народ. И ако наистина искаме да има промяна на този модел на президентството, ние трябва да вземем решението и да се борим сега. Защото можем да имаме институция в нова роля, която да не разделя, а да обединява, която да не създава врагове, а да изгражда приятелство и партньорство, която да работи в интерес на обществото, да бъде социален филтър за всички решения, които не са в интерес на българските граждани. И не само да налага вето чисто формално, а да прилага мотивите към това вето, които да генерират необходимата обществена енергия, за да се намери най-доброто решение. Президентска институция, която да работи активно за националната сигурност и спокойствието на България. Националната сигурност във всичките измерения. Не само сигурност на границите, където в момента са вторачени всички. Сигурност на улицата. Сигурност в училище.
сигурност на трудовата заетост, сигурност на доходите, на пенсиите, на здравеопазването. Ще ви кажа от една от срещите, които провеждаме в цялата страна, една учителка, директорка на училище, ми каза: господин Радев, нашето образование е в тотална криза. Там цари пълен хаос. Много ви моля, първият консултативен съвет за национална сигурност да бъде на тема образование. Говорим, разбира се, госпожа, по закон, министърът на образованието не присъства на този съвет. Но нима образованието не е елемент на националната сигурност. Може ли, ако гледаме за, да речем, дори сигурност в областта на отбраната, може ли неграмотен човек да борави с сложните оръжия, които очакваме да постъпят? Не може. Може ли с неграмотни хора да изграждаме конкурентоспособна икономика? Не може. Не дай се Боже да са лекари тези хора. Ние без това не сме в някакво прекрасно състояние в здравеопазване. Да, и образованието е елемент на националната сигурност. Спокойствието на обикновения българин е елемент на националната сигурност. И това спокойствие най-сетне трябва да бъде осигурено. Много важно. Президентската институция трябва не да регистрира съвети, когато вече нещо е станало, и да гасим пожара. Тя трябва да бъде проактивна, да предвижда отдалеч заплахите и предизвикателствата, да прави съвет, да постига консенсус, да разработва становища и препоръки, да изиска контрол. Тогава ще говорим за сигурност. А не да чакаме някой друг да реши нещо. Някой друг да се сети да ни даде пари, да ни даде помощ, да ни помогне за всички неща, които стават. Трябва сами да запретнем ръкави и да работим много по-активно за нашата национална сигурност. Една президентска институция, която може да води балансирана външна политика. Президентска институция, която трябва да активира най-сетне гражданското общество. Хората са отчаяни, обезверени. Казват ни, съвети ни дават напоследък: нека не клатим лодката. Нека дадем възможност на кормчията да ни прекарат през бурното море на нашето съвремение. Добре, само че когато няма диалог с кормчията, когато не знаеш всъщност на къде те води, много хора предпочитат да скочат от лодка. И тук е ролята президентът с всички инструменти, които разполага, с форуми, дискусии, дебати, да мобилизира нашето гражданско общество. Защото в него има много мъдрост, много енергия. И тогава ще можем много по-лесно да решаваме проблемите. Президентът е този, който трябва да успява да има консенсус във външната ни политика, а не да правим външни политики. Вие виждате колко политики имаме, колкото и управници тръгнат на някъде. Двама тръгнат на някъде, имаме две политики. Трима, три политики. И много важно, президентът трябва да мобилизира за критично важна за страната проблеми интелектуалния потенциал на страната, а той изобщо не е малко. Трябва експертизата да се върне в управлението на страната. Решенията да не се вземат на базата на политически хрумки, виждаме ги всеки ден, а на базата на научно обосновани подходи, на експертиза. А не експертите да се ползват само за справки и за аргументиране на вече взети политически решения. И много важно, президентът трябва да има смелостта и гражданската позиция да може да казва не. И
искам да ви гарантирам, че ние с госпожа Йотова ще представляваме точно такава президентска институция. Няма да бъде лесно. Нека не се заблуждаваме. Срещу нас е огромна машина, един доказал се апарат за производство на избори. Трябва огромна мобилизация. И само структурите, членовете и симпатизантите на БСП не са достатъчни. Знаете ли, като хора по страната, идват страшно много хора. Даже по-малката част са членове на БСП. Идват много други хора. С всякакви политически пристрастия и безпартийни. И казват, ще ви подкрепим. Защото... Пишат ми хора от чужбина, българи, които искат да се върнат. И казват, виждаме надежда. Сега да не ви звучи като вид, но и това получи. Човек от чужбина ми пише, кажете ми как да стана член на БСП. Президента не е чудотворец. Всички знаем правомощията по Конституция. Но ако ние наистина изпълним със съдържание, а това го гарантираме, този модел, за който ви говоря, България ще има по-демократично функциониращи институции. България ще има по-голяма сигурност и спокойствие за всеки български граждан. България ще има едно по-здраво, свободомислещо и инициативно гражданско общество. Това от своя страна ще бъде гарант за много по-добро икономическо развитие, за подема в образованието и здравеопазването, за по-голяма грижа за децата и възрастните хора. И много важно, повече надежда за нашите сънародници, пръснати по чужбина, да се върнат обратно и да припознаят България отново за свой дом. Благодаря ви още веднъж за подкрепата. Не забравяйте, ние разчитаме на доверието и на гласа на всички български граждани. Няма значение, членове са симпатизанти на БСП. Всички български граждани, които са недоволни, които искат промяна, които искат нов смисъл за България. Благодаря.